Добър ден! Здравейте! Радвам се, че сте тук и че освен хубавото време и хубавото каране на скейтърите, което ще видим, ще се сетим и за важните неща, за природата, която е около нас. Шистовия газ е една технология, която е опасна, която може да зарази почвата, подпочвените води, хората. И в най-плодородния регион на България не трябва да се развива. Аз отново искам да кажа, че ако има въобще такива планове, те трябва да бъдат предшествани от референдум, да се питат хората, за да могат да кажат дали тази технология може да се използва. Аз лично съм против това нещо. Радвам се, че днес сме тук с една моя колежка от Франция, представителка на Зелените от Франция, Мишел Ривази. Един човек, който има много ясна позиция срещу шистовия газ и която направи с нейните колеги така, че във Франция преди 3 месеца с закон беше забранен добива на шистов газ заради опасностите, които крие тази технология. Днес тя е тук с нас, за да ни поздрави и да окуражи всички нас, защото ако има някой, който може да спре тази опасна технология, това са гражданите, това са хората на страната. Преди малко идваме от Нови пазар, тя точно това им каза. Сигурно и на вас ще ви го кажа сега. Заповядай, Мишел. Bonjour à toutes et à tous et merci de l'invitation de d'Ivalo Kalfin. Добър ден на всички и благодаря за поканата на Ивайло Калфин. Je reviens donc de cette région où on peut, les exploitants, notamment Chevron, peut exploiter des gaz de schiste et je voulais venir ici pour vous témoigner qu'en France, grâce à la population qui s'est énormément mobilisée et grâce aux politiques, on a pu édicter une loi qui a interdit la fracturation hydraulique. В момента идвам от района, в който Шеврон евентуално биха могли да добиват шистов газ и съм тук, за да ви засвидетелствам, че във Франция, благодарение на гражданите, беше приет закон, който забранява този добив. Здравейте, Светла Такева се казвам. Може да се приеме, че съм и представител на варненските граждани, тъй като живея тук, имам 2 деца, работя тук и съм истински активен гражданин. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря ви за позицията, която отстоявате. Ние сме описали в това отворено писмо 3 основни точки, с които вие ще се запознаете. Като основното е, че ни се иска да има наистина законова забрана и в България да няма добив на шистов газ. Et comme moi je suis député européen verte, je suis très sensible au niveau des jeunes qui font du skateboard, de dire que nous, on essaie de penser à l'avenir et non pas qu'au business. И аз като европейски депутат от групата на Зелените съм много щастлива и чувствителна към това да кажа на младите, които се занимават с скейтборд, като вас в случая, че ние мислим за бъдещето, а не само за бизнеса. Et donc, notre avenir, avec les élus, il appartient, il nous appartient. C'est à nous de prendre le pouvoir et d'avoir les politiques que l'on veut pour l'avenir. Merci. Бъдещето е в наши ръце, зависи от нас и от нас зависи да покажем на политиците, че искаме това бъдеще и трябва да се грижим за него. Надявам се, че всички разбрахте карачите. Заповядайте на пикник тейбъла да се запишете, да получите по една брошурка, да прочетете малко повече информация за добива на шистовия газ. И съвсем скоро да започнем с скейт състезанието Eco Skateboarding Day. Искам да връчим една декларация от името на всички граждани на България, с която упоменаваме, че ние сме против шистовия газ. И ако е възможно да съдействате това да стигнем до Европарламента, тъй като явно нашето правителство не взема мерки, които трябва да бъдат. Skibbity bop bop bop, skibbity whoa, swing.
Днес на гости тук в България, в Варна, преди малко бяхме в Нови пазар, е моята колежка от Европейския парламент, от групата на Зелените, госпожа Мишел Ривази. Тя е тук по моя покана, като един от експертите и политиците, които има много ясно становище по отношение на добива на шистов газ и която има много добрите аргументи, които преобърнаха френското обществено мнение и политическата класа на практика в Националната асамблея, където преди няколко месеца беше приет закон, с който се забранява проучването и добива на шистов газ във Франция с сегашните технологии. Мисля, че за България е изключително важно да има такъв дебат. Вече има от юни месец разрешение за проучване в Нови пазар на правителството. Няма екологични оценки, но даже и да има екологични оценки, аз мисля, че рисковете, които при всички случаи съществуват от тази технология за добив на шистов газ, са много по-големи от ползите, които бихме имали. За България енергийната независимост не е свързана с добива на шистов газ, а е свързана с включването ни с енергийните газовите системи на съседни страни, от които може да се внася газ от цял свят. За мен е много важно, преди да се започне една такава дейност, която може да има значителни обществени рискове, да се информират гражданите и те да се попитат. Затова смятам, че преди да се пристъпи към тази технология, трябва да се обяви референдум и да се попитат хората. В рамките на този референдум да може да се представят и аргументите за и против и хората действително да решат какво искат и дали са съгласни да поемат рисковете. Аз лично, познавайки технологията, познавайки практиката в различни страни, съм изцяло против с сегашната технология да се проучва и добива шистов газ в България.